Вие слушате Свръхчовекът с Георги Ненов, подкастът, който ви вдъхновява да живеете живота на мечтите си. Отворете съзнанието си, за да почерпите от мъдростта и опита на успешни хора, иноватори, предприемачи, творци и мотиватори, които да ви покажат една различна гледна точка по пътя към вашия собствен успех. Има само едно време, което е от съществено значение, и това време е сега. Здравейте, вие слушате Свръхчовека с Георги Ненов. Днес имам удоволствие да ви представя Спенс. Това е един от хората, чиято музика е... чиято музика е преминала от цялото... Здрасти. Да, извинявай, просто... Не, аз... Странно е да те представям, като съм израснал покрай дамата, облечена в зелено. В един момент мога да го приема като комплимент, в другия момент мога да си помисля, че съм твърде устарял, щом ти вече си пораснал и си израснал и ти виждам какъв голям човек си, но не се притеснявай. Случва ми се и на мене по този начин да влезе в разговор. Между другото, имаш ли парче за да твоя предаване или как да го наричаш? Подкаст. Подкаст, защото аз даже не знаех, че се казва Свръхчовека. Сега го чух и това си е сериозна заявка. Направо като има на песен. Мога да помисля по темата, без да искам. Дори то, като те провокират вътре, ти не можеш да го спреш. Това звучи много интересно. Аз бих се радвал да използваме и да промотираме българската музика, защото тук се случват наистина много яки неща. Но и... всъщност, какво значи Свръхчовек? Това според мен е свързано просто с твоето свръхжелание да постигнеш това, което си навил на пръста, и свръхвярата, че можеш да го направиш. Нищо друго не ти трябва, за да направиш каквото си реши да направиш този живот. Няма невъзможни неща, просто има малко вярващи на себе си хора и малко инатливи. Да, всъщност това е голяма част от въпросите, които задавам, свързани най-вече с вярата в себе си. Хората страдат от... Аз не вярвам в Господ, вярвам в себе си. Господ, ако има такъв, той е вътре в тебе и ти си човека, който си чертаеш пътя и съдбата. Какво е това предначертани истории? Да, може да има някаква свръхсила, някакъв баланс, който да крепи цялото нещо, но това в никакъв случай... Извинявам се на всички вярващи, но за мен Христос и Аллах са най-голямата интрига, най-голямата комбина на 21 век и виждаме как ги използват религията, за да си завъртат където си искат конфликти. Така че една така вяра... Кой влиза в църквата? Влизат най-бедните и си остават последните стотинки. Богатите с S-класите влизат ли в църквата? Не влизат. Това, което ти каза от началото, много откликва с мен. Това, че е много важно, нали, вярата да идва от теб самия. И другото, което исках да кажа, че когато ти си мислиш, че обстоятелствата те определят, а не, както ти каза, сам да определяш какво случва в живота ти, а сякаш никога не виждаш път навънка, защото обминяваш другите, пък не поемаш отговорност за собствените си действия. Как път навънка? В чужбина ли? Не, имам предвид навън към да сътвориш нещата, които искаш. Не всички, които са отишли да работят в чужбина, понеже така ти разбрах въпроса, те са се принудили от обстоятелства. Да. Тоест, те не са направили така, че нещата да се завъртат около тях, те се завъртат около обстоятелствата и заради това се случва така, аз съм сигурен. Пак е мое мнение, без да искам да обидя някой. Може би, ако не се бяха развили така нещата с мен, може пък и аз в този момент някакше да работя в чужбина. Но съм на мнение, че живота, дори и казармата е един малък свят, дори училището е един малък свят. И тук в България, ако не можеш да се оправиш къде ти се роди, където имаш много, много, много познати и приятели, говорим за средностатистически, не говорим за човек с образование, който е учил, който като ти си извади трите дипломи, ще го вземат на всяка в чужбина. Говорим за средностатистическия човек, който просто иска да работи една работа и тя да му бъде достатъчна, за да си определя, за да му стига за живот, да покрива минимума и даже, айде малко отгоре, стига 100 минимум. България е толкова бедно, че са доволни всички на минимум да живеят. Хубаво да има и малко отгоре над минимума. Да. Но един средностатистически такъв човек ще отиде в чужбина и там какво ще направи? Същото. И даже няма да има възможност да направи същото, защото ако не попаднеш там в българска среда, да ти помогна в началото, ти нещи ли се среда? Ти за чужденеца си ръта и ти си втора, трета ръка, ти ще вършиш само най-гадното. Верно, може би се съгласяват там да се върши най-гадното едно, че е по-платено от тук,
Обаче, в крайна сметка, като работиш и живееш по тамошните стандарти, какво ти остава от там по тамошните стандарти? Остават някакви малки спестяния, които може би тук са малко повече. Но в крайна сметка, това исках да кажа, че човек, ако е пробивен, се развива и тук, развива се в Америка, развива се и на Луната. Да. Човек, ако иска да се остане на течението, трябва да го водят за ръка. Където и да отиде, пак ще трябва да намери някой да го води за ръка, да го бута. Да, съгласен съм с тебе. И с многото малки, които съм работил таланти, защото аз доста време работих с разни таланти. Те повечето от тях ме хранат, може би, макар че от лошо не са видяли от мене. Но аз не съм ги научил да рапират в никакъв случай. Най-много едно, което съм ги научил е да държат микрофона, това е важното, чиста техника. Но другото, което съм ги научил е всъщност съм им инжектирал вяра, че стават. Това е доста по-важно и доста ценно, защото ако нямаш наистина вътре вяра в тебе, че ставаш, колкото и хора да ти обясняват, човек много си талантлив, бачка и развива се от тебе, ще стане добър артист, да не говорим о рапър, примерно. Ти като не го вярваш, знаеш ли какво се случва като получа демо? Някой ми дава демо, иска мнение, са на мене ми е много ясно, че от моето мнение може би ще зависи много... Да. Дали ще продължи да го прави или не? И се знаеш ли какъв е моят отговор без да слушам демото? Да. Не ставаш, пичи, извиняй. Звучи грубо, нали? Но като се замислиш в следващия момент, ако този младеж наистина не става, тоест, няма талант, има само желание, което ще умре в следващите 10 години. След 10 години той ще разбере сам за себе си, че няма да се получи. Но вече ще бъде загубил най-хубавите 10 години от живота, за да стигне до този извод. Смешен извод. Да. Тоест, ако ми повярва, колкото и грубо да съм го казал и сега си промени посоката, пак трябва да ми е благодарен, че съм му казал не ставаш. Да. И обратното, ако му кажа не ставаш и това го надъха да ми докаже, че става, пак трябва да ми благодари. Затова не слушам демо. Като ми идват, аз само казвам, не ставай, не става, оправяй се. Това е твой начин да провериш дали един човек иска достатъчно силно това, което иска да прави. Това е начин да не давам обективно мнение, защото наистина не искам да се превръщам в някакъв съдя, да съдя някакви песни, дали са добри, дали са... Кой има желание да прави, никой не може да го спре. Плюс това най-много ми се случи. След време някой да се намери повече да каже, аз ти дадох едно демо там, ти си чул една рима, открадна си ми. И такива съм ги преживявал, така че въобще не искам да слушам дема. Добре, какво трябва да се случи? Как си го представяш да дойде при теб някой, който наистина го губи в нещо и е много добър в това, което прави? Той е много добър артист. Аз нямам себе си за някакъв атестат, който определя и раздава лицензите в рапа, както искаше едно време Миша Мара да раздава лицензи в рапа, който не му се отчита, на него няма право да прави беги рап, даже по едно време така беше поощрял. Аз не се имам за някакъв капацитет, сериоз. Да, може би много време съм се държал, много хора ме уважават и много ми казват като тебе израсъл, но аз мога да кажа, ми просто тогава не си имам много голям избор. Имам два-три рапъри, израснал си сега, какво да правиш? Но нямам себе си за човек, който аз ако имам някаква критика към някой, аз си я казвам в песните. Не искам да правим някакви дебати, да обсъждаме някакви сериозни неща. Това е смешно, музиката си е музика, тя начин не изразява. Ако имаш да кажеш нещо, кажи. Ако нямаш да кажеш нещо, не. По-добре мълчи, защото по-добре да кажеш, да не казваш нищо, отколкото не. Да кажеш нищо в рими. По-добре си замълчи, някой път може би ще изглеждаш по-умен. Вместо да се изцепиш някоя простотия точно в момента, в който не трябва да се обажиш. Да, и аз заради това много не издавам, защото когато нямаш какво да кажеш, само трябва да си смукваш някакви рими, за да произведеш песен. Това е просто бизнес. А пък аз в крайна сметка едно искам да правя бизнес, но едно искам и да се забавлявам. Защото докато се забавляваш, хората виждат, че ти правиш от това с удоволствие. Когато почнеш да го правиш дежурно, просто да ходиш по участие, само защото трябва да се ходи по участие, си да ти е работа, пари. Да, превръщаш го в работа. За толкова години си става работа. Да. Ти трябва си професионално отнесен към това нещо. Аз от хиляди години хода с мой диджей на участие, защото уважение към всички останали диджеи, но при положение, че се виждаме много рядко с някой от тях, не мога да изисквам от друг диджей да ми пуска, да знае къде хората пеят, за да направи стоп. И това съм го преживял, аз на лайф се изнервям, като не ми върви лайфа както е планувано. И сега за какво си причинявам нерви и да ми личи даже, при положение, че мога да си дойда с екип и си работя професионално с екип.
Не знам защо някои мои колеги, които даже изкарват доста повече пари, не го правят. Не вярвам да е отталчен си от габровщина, да си позволиш да си платиш тази вечер на един професионален диджей, но участието да ти мине на много по-високо ниво, парчетата да влизат в микса, не да дадеш диска на човек, който за първи път ще... Да. Не дай си Боже да обърка някой от траковете в реда, в който си му ги дал. Ми, случва се. Знаеш каква грешка, каква смешка имам в Самокоп в един бар, в един хотел. И там съм с един мой приятел, той не е диджей по принцип, но може да са, това са елементарни неща, не говорим за някаква техника, виж, пилотаж, миксове. И почвам да пея, аз това горе на пулта, микрофона почва да ми прекъсва в един момент и аз почвам да се изнервям, защото отваряш, обаче гласа го няма, изчезва такова и даже и музиката е... И се обръща ми този мой приятел, ми разправя след лайфа, вика, Копеле, ти се обръщаш и аз. И да виждам, че направо ще ме изпепелиш с поглед. И аз ти казвам, нищо не пипам. И диджея, който е резидент там на клуба, само зад гърба му вика, да, ама настъпваш, ето като казвам. Да. Сега ми е смешно, като ти го разказвам това, но тогава не ми беше смешно. Да, обичаш всичко да е перфектно. Еми, и да си подготвен. Искам да кажа, обичаш да бъдеш подготвен. Нещата, за да бъдат дори да бъдат така провокирани хората, трябва да се потрудиш малко, за да ги провокираш. Не може просто да си наредиш песните една след друга. И аз дори в програмата си съм вкарал отказ от на Веско Маринов. Ме вере, гордо се да служиш в редовете на България и ме ве ту-ду-ду-ду-ду. И почва едно, две, три, разбираш? И просто малка, обаче... Да, заигравка. Заигравка, да, но хората се забавляват, защото в крайна сметка може би наистина гордо се служиш в редовете. От колко време го правиш това? Еми, така професионално от 2000-та година, спокойно мога да кажа, 17 години. Супер. И не, защото личи си просто начинът, по който разказваш за това, което правиш и уважението към това всичко да работи и да бъде по начина, по който ти си го представяш и за да бъде готино на хората. Знаеш, и пак ще говоря за Миша Мара, но тогава по тия времена беше много смешно как ми се обажда някой за участие от някоя дискотека и вика, ама ще си носиш ли микрофон? Езикът, що за въпрос? Кой китарист го каните на участие, той казва, да ми осигурите китара, защото аз дойда да посвира. И той ми казва, да, обаче ми отседи Шамара и два има карафи, иначе седем от търса микрофон и затова питам. Така че, да. Тогава не всички са се отнасяли професионално, но то е за себе си. Аз не мога да разбера, дори и сегашни има колеги, изкарват пак добри пари ми. Първото нещо, което ще събереш пари и ще си купиш, е микрофон. Аз затова съм казал, респект не за MC-то със студио, а с микрофон. Защото MC-то има микрофон. Студия вече има бол в София, ама няма какво запишеш тях. Едно време, нали знаеш, приказката, едно време имах мечта да имам часовник, сега имам часовник, няма мечта. Същата работа е това. Едно време имах мечта да имам студио, да записвам, имах много идеи. Сега имаш студио, няма идеи. Няма идеи. И... Извинявам се. Да, ами, накараме да се замисля за много неща. Изобщо не е това, което виждаш отстрани, като гледаш музиката, рапа и... Ами, ти в момента вече нищо не мога да видиш, защото той има един, така да се каже, монопол върху медиите, радията и телевизиите пускат само... Айде да не казвам чалго рап, нека да кажем модерен регетон. Ха-ха-ха. Да. И има така една госпожа, която... негласно диктува правилата. Български изпълнители ще се въртат по тия радиа, защото заедно с тях ще се въртат и всички други чужди изпълнители по проста случайност, че те държи правата на едните и на другите. Така че монопола в медията е ясен. Мене това в крайна сметка какво да ме дразни. Аз има вече други начини да те стигнат хората, който се интересува. Аз не гледам на себе си като човек, който трябва да всеки един да му чуе парчето, защото в крайна сметка аз предпочитам човек да се поинтересува, за да чуе твоето парче, но знаеш, че щом този човек е направил крачка, за да чуе какво правиш, той наистина има отношение. Остави да ли хареса. Да, има отношение. Най-лесно се прави от фен-антифен.
с една дума, с едно изречение, с една грешна рима, се прави от фен антифен и обратното от антифен много бързо се прави фен. Но когато човекът е безразличен, ти не мога да го грабнеш по никакъв начин, по никакъв начин не мога да го провокираш, когато е безразличен към това, което се случва. Но когато е, ето в Пловдив, на представянето на Fuck America Viva Русия, това парче, много приятели така, дето са ориентирани американски, поех критика, но в крайна сметка аз имам своята теза и от по-доброто от двете зло, ще избера по-малкото зло. Защото в крайна сметка нито Русия, нито Америка ще ни мисли доброто. Русия може би имаше някакъв шанс, но с тази политика, която водят нашите политици, вече сме зачеркнати за разлика от сърбите, които си имат топки. Да, да, ама... То... Не знам, аз... Ако смятам, трябва да говорим, че... за, ако трябва да говорим за политика, ще дойде време, ще дойде време, колкото и да не иска Европейския съюз, като му свършат въглища, нефт и каквото иде за отопление, да, ама... и дървата ще си купат от Русия. Ама не знаеме това кога ще се случи. Когато и да се случи... Ми може да не се случи. Човешкото познание се отвоява толкова бързо, че е нищо чудно до някакъв обозрим период. За мен историята е показала, че най-големият кошмар на Америка е Русия и Европа да работят заедно. Еми, защото ако това се случи, Америка просто ще стои и ще гледа. Значи да, може би си прав. Не, не знам. Не, може би съм прав. Това, значи, знаеш за плана Рана, ама, за стената от... Ама това е субективна истина. В смисъл, това не е факт. Субективна смисъл, истина. Ще ти отворя YouTube и ще видиш, ще ти пусна американски дипломат, как говори това всичкото на пресконференция с американските журналисти. Как това е най-големият кошмар на Америка и как е този план с американски демокрации, които Украина беше последната бръмка, която затвори стената, така че каквото и да се случва като търговия, то минава през тия демокрации. Да, не, ма... Този блок от разговора можеш да го изрежеш, да. Политически няма никакъв проблем. Аз просто исках да кажа, че като изпях това парче в Паша и бях подарил една фанелка рап-н-рол там на няколко приятели, и слизам след участието и един ни идва при мене и се облича фанелката и викам: Копале, ти верно ли го изпя това парче? Викам: да, нещо, какво толкова? Какво толкова? Знаеш как го свършвам на лайв това парче? Fuck America, Viva Русия, аз съм третия български космонавт, че лета с летяща чиния. Когато това се случи, България да има трети космонавт, тогава ще призная Америка. Но Америка никога няма да мисли доброто нито на Европа, нито на някой друг. Американската външна политика, вътрешната на всички останали, и с това приключваме, с това приключваме тази глава от разговора. Не, интересно ми е защо. Може би тази тема ти е много интересна на теб. Не, аз се интересувам глобално и виждам интригите какви са. Даже това парче го родих, когато си говорихме с един приятел една вечер и той ми вика: Копале, ти трябва да направиш едно парче. Хората вече не са глупави, хората са светнати за вещите и три, знаят за какво става въпрос. Знаеш кое е най-смешното? Mm-hmm. Че това парче на лайв го пеят хората в клубовете. Което значи, че народа мисли по този начин, за разлика от управляващите. Значи то... Но... Ако... Но вече нещата се случват лошо за България, ще ти кажа защо. Защото това го каза един социолог, политолог в едно интервю. Най-лошото за България е когато Русия и Турция си стиснат ръцете. А сега се случи точно това. Турция се скара с Америка и ако не знаеш, на резо след българската граница, Русия ще направят 8 реактора на Турция, като на АЕЦ Козлодуй 5 и 6 блок. Не знам към кой ще бъдем хванати енергийно, когато свършат 5 и 6 блок да работят, а те за да продължат да работят, трябва Русия да им даде лиценз за още 10 години. Казвам ти го това, защото баща ми има 20 и няколко години на 5 блок на АЕЦ Козлодуй и аз дори от дете съм наясно, че България по комунизъм беше енергиен източник. Тук продавахме на Сърбия, на Гърция, на Турция, на Румъния, на всички продавахме ток. Откакто ни вкараха в Европейския съюз, ние сме един консуматор на техните продукти. Българските продукти не могат да се продадат никъде, гният тук по складовете и само плачат за някакви дотации. Ми аз като български рап продуцент, аз трябва да плача за дотации. Аз не мога да се пребора с чуждите продуценти. Те да тук заливат страната, плащат си, не плащат си, имат си влияние, обхващат медиите. И аз като български производител на български песни духам супата и аз искам дотации. Няма кой да даде на тия, дето правят истински хляб, камо ли на мене. Да. Ами, всъщност, добре, какво
Кое беше нещо, което те накара да замислиш за политиката и дори да обвържеш твоя песен? Това моето политическо мнение е мнение на обикновен човек. Аз никога не съм подкрепил нито една политическа сила. Ходил съм, пял съм на някакви предизборни митинги, ама то е ясно, че там отиваш и взимаш едни пари, няма значение за кой гласуваш. Ако не ги вземеш, ти ще ги вземе някой друг, защото партиите имат едни пари, които трябва да се похарчат, защото трябва да се похарчат, така се прави на избори. Да. Да, просто ми е интересно, защото по принцип с гостите си говорим повече, дори, нали, когато, за, дори когато... за личния пример. Тоест, интересно ми е какво е това, което теб те е довело до този разговор, който води. С Сергей Станишев имам снимка, аз съм казал с двата пръста нагоре. Имаше там някакво коледно партия, работех тогава в BBT и цялото ръководство там на БСВ беше дошло и аз викам на един фотограф там, приятел, викам, братле, искам да си направя една снимка с Станишев. Ще ме снимаш ли? И отивам там и вика, господин Станишев, може една снимка? И правя така, да. Двата пръста нагоре в формата както седе се. Да, и да. Той само сведе поглед и аз му казвам, ма не се притеснявайте, аз не съм политически ангажиран, аз съм социално ангажиран. Просто това не е... Да, това е Виктори. Да, това е обществото. Това е свобода на словото, ако свобода щеш. На словото, да. И така, провокацията ражда истинската реакция, всичко друго е театър в този живот и заради това аз обичам да провокирам. Мислиш, че това е твое разбиране или приложимо за всички? Не, извинявам се предварително и готово. Супер. Да, еми... Аз обичам да казвам... С моите гости си говорим. То не, че само аз обичам да го казвам, ама че личният пример е единственото нещо, което може да промени живота на хората. Не, личният пример може да ти покаже, че това наистина е постижимо. Но пак от тебе зависи и разбира се, трябва да имаш и спортен шанс. Без спортен шанс... Дефинирай спортен шанс. Еми, трябва да си някой път на подходящото място, в подходящото време, за да можеш да се възползваш от твоя талант. Дори така да го формулирам. Окей. Да, защото аз мога съм много талантлив рапър, малко цял живот е тук пасем козите на отсрещния баир. Никой кой продуцент ще мине да ме чуе, да ме види? Е, това не значи ли пък... Не... Противоречи ли по някакъв начин? Ти казваш, че все пак трябва да положиш усилията, еми за да получиш спортен шанс. Да, трябва да ги положиш. Да. Да. Трябва да ги положиш, но въпросът е, че примерно пътя от тук, от баира с козите до студиото, може да го извървиш за 40 години. Като стигнеш до някое студио след 40 години, точното място отдавна е минало. Това трябва да се случи сега тук в близките години, за да можеш ти да развиеш, да имаш времето, най-силните години от своя живот да развиеш това, което искаш да правиш. Добре, ако знаеш тия неща сега и можем да се върнем назад към тинейджера Спенс. Всички го викат така. Всички искат с това къл на тази глава да се върнат. Ама защо го искат? Еми защото човек, когато е млад, греши много. Те нещата, знаеш колко елементарно са балансирани, аз сега го осъзнавам. Когато си млад, си пълен с енергия, обаче в това, че не знаеш, тя отива много, от тях отива на хаос. А виждаш ли дърците майстори как стоят построежни? С едни такива късички движения, без излишна енергия, вземе си това бавничко, защото той знае какво му трябва, къде му трябва и няма излишно хабене на енергия. Той вече има малко енергия в своя организъм, защото е по-голям, по-възрастен. Обаче него му е достатъчно, защото той не дава фира. А на младини ти даваш много фира своята енергия, защото се фърляш насам, натам. Но това е цената, за да намериш това. Да получи опита. Еми това, дори и това, което искаш да правиш, да намериш посоката. Добре, ти как разбра, че искаш да си артист и да занимаваш с рап и с музика? Еми... Какво се случи? Как го научи този урок? Как реши да пробваш? Слушах много. Слушах и БГ рап, слушах, събирах много БГ рап. И в един момент БГ рапа ми стигна някакво ниво, в което аз исках дори на себе си да докажа, че може да се направи малко по-различен БГ рап от нашумелите там гумени глави по това време. Окей, първият албум беше много як, квартал 41, втория. Обаче във всичките албуми няма авторски инструментали, всичко е чори папи. Мисъл, крадени инструментали и не знам, може би това липса на авторство в музиката ме мотивира да си композирам парчета, да си правя и след това исках DJ Станчо да ми е продуцент. Аз бях записал вече Направи ме, Пропаганджа, ги бях записал при един приятел от Варна в Пропаганджа Рекърдс, неговото студио и заради това така се казва парчета Пропаганджа хип-хоп. Направи ме също беше готов и когато ги пуснах на DJ Станчо и той каза,
искаш ли да ти издадем албум? И към да, затова съм дошъл, защото съм ходил и при Теслата, ходил съм при всички и тогава съм решил, че Станчо е човека, който е най-в час, който е маняка, защото имаше и много селяци. Да, искал си да намериш твоя човек. Еми, искал съм да намеря най-добрия продуцент. Да. Но след като вече Sniper Records приключи, след това вече реших, че за да не бъда разочарован втори път, защото тогава наистина на всички им беше много... Тъпо, да. За разпада Станчо каза, имате един месец да си архивирате кой каквото е правил, що е правил. След това затварям студиото, не ми се занимава повече с хип-хоп. И беше тъпо там, защото си направих раптон, аз се чудих какво да правя, викам и няма да се търся продуцент, до тук нататък сам съм си продуцент, защото не искам да бъда разочарован втори път. И така направих сам съм си рекърс, даже Майт от Mighty Fat. Той като му споделих сам съм си рекърс, той ми каза, ами знаеш, че абревиатурата ти е СССР и аз бях си измислил сам съм си рекърс. Не бях се замислил, че е СССР. Да. И малко или много, вижте, нещата си са нареждат от само себе си сделано в СССР. Да, имаш интересно. Между другото, аз съм слушал Квартал 41 и това е също албума, който на мене ми отвори вратата към български рап, защото съм бил на 7. Виж, аз не отричам ролята на Миша Шамара, има... но ти казах, че е много лесно от фен да направиш антифен. Да. Аз, знаеш ли, избягах от това да съм някакъв крайен фен на разни неща и все повече, колкото повече епизоди записвам и колкото повече хора срещам, колкото повече различни точки, разбирам колко е важно да не си крайен до някаква защо, степен. Понякога може да си крайен. За да можеш да вземеш всичко от живота, което е хубаво, а не само не да... Е много, а не да отричаш... Не е много угодно така, само да вземеш... Добре... Да не кажеш това, което мислиш, а просто не. Да направиш софт реакция, защото само не трябва да си крайен. Не, нямах точно това предвид. Примерно, хипотетична ситуация, има два футболни отбора невероятни, примерно те си имат връжда помежду си. Това прави ли футболистите на един отбор по-лоши, когато са в националния отбор от другите? Или като отиш на матч на националния отбор, ти псуваш тия, които са от от червени или от това е много плитко. Сме за националния отбор. Именно. Ама ние сме българи преди да сме от този или от този отбор. По този начин ние сме българи преди да сме фенове на Спенси или на Шамара или на който иде. Да. Ние трябва да се радваме, да се гордеем с тия хора. Да ти дам ли примера тогава, че... защото просто ми изплува. Сега ще ми кажеш, че пак говорим за Шамара, ама когато се случи инцидента в Индиго и дори обвиниха българския рап, едва ли не, че е виновен за това. Ние направихме едно парче, знаеш, проект България, в който само Миша Шамара не участва. Той през цялото време обеща, че ще участва и докато ние правихме проекта, той си направи сам парче. И дори тогава имаше едно състезание в ММ, защото ние го разбрахме това нещо. И отидохме в същия ден, в който той отиде да си представи парчето, ние представихме общия проект. Така че този човек за мен не може да бъде пример, напротив, той ме е надъхал да правя рап, за което му благодаря. Да, това е показателно за това как може да разбереш един човек по постъпките му какъв е, но изначално аз се радвам, че познавам и двама ви, защото сте формирали част от моя характер. В смисъл, като музика, като творчество. Аз не отричам неговите фенове. Да, напротив, даже той може би има повече фенове. Това няма никакво значение, аз никога не съм правил рап. Ти го правиш себе си. Заради бройките фенове и заради това може би нещата тръгнаха, защото аз никога не съм се нагаждал на публиката. Не. Публиката е като жената и като сянката. Когато я гониш, тя бяга. Когато бягаш, не, тя те гони. Когато и се допиш, тя го вижда. И много лесно артисти, които просто само искат да се хареса на публиката, тя го усеща това. Ти трябва да си имаш твоя позиция, няма значение дали тя ще хареса на публиката. Тоест да си автентичен. Тоест, да си ти. Да, супер. Иначе това много бързо се показва и проличава и... Не знам, аз някакси, откакто не съм някакъв, не съм фен на едно или на друго нещо, някакси се наслаждавам повече на хуите неща. Ебе, виж са, тук в момента има и момента с личната конкуренция. Ти ако говориш за някой твой колега, в който също прави същите неща, като тебе предаде интервюта, най-вероятно ще имаш моменти, в които да го критикуваш, защото чисто професионално гледаш неговия продукт. Така да. Но това е история.
били сме по много хип-хоп фестивали заедно, пяли сме заедно, дори когато сме били скарани съм опял долу в R&B бара, защото съм бил поел ангажимент и аз съм постъпил професионално винаги. Да. Но... Да. Ти засегна една много яка тема за автентичността. Това, че да правиш нещата по твоя начин. Аз също съм супер съгласен с това. Аз правя подкаст така, както аз го чувствам. Ти правиш твоята музика така, както ти я усещаш и искаш да бъде. Ми за мен е важно в музиката да има така нареченото the message, послание. Ако няма какво да кажеш, пак стигаме. Това по-добре нищо да не кажеш. Да. Да, той подкаста има за това да създаде стойност. Да може един човек, като слуша нашия разговор с теб сега и да си каже, да гледай каква интересна позиция има с мен за... Примерно за това как трябва да се трудиш, ако искаш нещо силно. В началото каза, че отрязва всички, но това показва дали кой е решен да направи. Ами не, аз не звучи не отрязвам всички. Просто специално, когато ми дадат демо за мнение, не искам да влияя с моето мнение. Ага, аз знам колко в едната или в другата посока аз мога да го блъсна това момче. Така че или момиче. Така че по-добре да му кажа... Не мога да ти дам обективно мнение. Не, казвам, не става. Нали? И пак ти се връщаме на това. Но другия вариант е, че няма таланта значение. Важното е колко желание имаш. Когато имаш желание, колкото и да нямаш талант, никой не може да те спре. И обратното, когато имаш талант, пък нямаш желание, те ти са могат. Аре, бе, братле, ала, покажи си таланта. Нали, затова бях направил фристайл батъл сериите с награда 1000 лева. За да дойдат талантливите и да си покажат таланта и да има 1000 лева награда. Идваха, ядосват ми се, че съм бил поканил журналистки и красиви да ги оценяват, а пък аз не виждам нищо лошо в това, когато първо мнението, нейното не зависи от нейното мнение цялостния резултат. Тоест ние имаме три мнения, едното е на публиката, които гласуват ръцете горе наляво или надясно, много ясно се вижда за коя е публиката от двамата състезатели и имаме още двама души, от които един е, да кажем, заслужил рапър на спорта и другото лице в журито е красива журналистка, която най-вероятно е завършила филология, няма значение каква, и гледа на рапа като стихотворение, като литература, думи. Като думи, но да. Нея не може да я впечатли с... толкова ти е пълен с пермакорема, че си имаш собствена екосистема. Най-вероятно тя няма да бъде впечатлена от такива рими и някои лапета ми се сърдат, защо съм бил поканил такава госпожица да ги оценява тях. Тя не разбирала от трапа, те били най-добрите и не можело да загубят. Еми, май не е точно така. Не знам, аз съм на друго мнение. Дай да провокирай тази красива жена с някоя малко по... Романтична. Еми, не романтична, ама най-нужна си толкова вулгарно. Плюс това, ако на баталите всичко се свързва до половите органи, които са в овулация, може ли да не сядат до третия ред, да не вземе да вържи, да не искам да ставаме тук. Да. Еми, може би е лесно да... може би е по-лесно на хората да общуват с беден наречник и да използват не същи цинизми. Не е по-лесно, просто хората забравят. Хората забравят на къде върват и с кой се срещат, когато върват нагоре, защото същите тия лапата, да не казвам един, ми ревеше 2 години по-рано със сълзи да го пусна на тоя батъл да участва на същите тия серии. Ари, без пенс, моля, се познива да участвам. Познива, че няма 18 години. След това, след 2-3 години му пораства работата и той вече толкова разбира от рап, че и отрича и тия неща, на които до сега е съпортвал, защото няма имал много опции. Е, това е вече да се нагаждаш. Еми не, това вече идва от възпитанието в семейството, че у малките няма респект към по-големите. Те искат направо с първата работа да седнат на бюро за 1500 лева заплата. Чакай малко е. Аз като ученик съм брал грозде без пари за тази държава и съм се научил да се труда. Сега дори на физическо силно само разхождат глезни. Добре, като каза за възпитанието от семейството и от училището, средата е супер важна за мен. Ти какво мислиш по въпроса? Еми да. Много родители си мислят, че училището възпитава децата, сега даже с тия неща да ги заучават по училище, още по-важно става родителите. Семейството. Да. Защото в България по време на така нареченото турско присъствие, 500 години, историята и всичко се предава в семейството. Като ги броиш на един век, със сигурно 4-5 поколения се сменят. Това значи 20-25 поколения са минали и всичко се е запазило и се е съхранило и се е предало. А сега тук за 2 поколения, след като дойде демокрацията,
ти подмениха историята 5 пъти, ти подмениха образованието 8 пъти, да, сменят втори, шести, шести, втори, учат и... някакви набори, преминават, въобще не закачат от едното и от другото. И твоето послание е, че семейството определящо за, послание, за цялостното мислене на децата. Ще си бъде мът на водата, така че наистина в семейството, каквото се възпита и каквото се даде на детето първите 7 години, това ще бъде. По-нататък добре, вече трябва да е готово да влиза в, морето с акули. Струва ми се, че родителите по-скоро разчитат, че децата им ще попаднат на, добро училище. Ами разчитат, защото имат по две работи и нямат време, като се прибере вкъщи, той иска да почине. А не е ли, по-важно да обърнеш внимание на, твоето потомство? Да, обръщаш му, като той изкараш пари да го храниш, то не може път да го възпитаваш и да нямаш пари да го храниш. Те нещата са приоритетни и те, които управляват, ги знаят, но на българинът и аз съм сигурен, че му е изчислен доходът до стотинка, разбираш ли? Просто нещата са изчислени, матрицата ти ги изчисляват до стотинка, така да взимаш, че да не умреш от глад, но в същото време да не можеш да задържиш. Да, обаче в момента, примерно, само да преживяш. Има българи, които тотално разбиват системата. Имаме фирми, които с инвестиции за над 1 милион евро, които се управляват от 20 годишни българи. Имаме Телерик, което ги купиха за 230 милиона долара. Не мога да коментирам, в смисъл, така, просто конкретни казвам, компании, че... защото... Не, исках да кажа, просто хората за... излизат от средата, от цялата тая бъди такъв, майка ти и баща ти са на работа по цял ден, те нямат време да ти обърне внимание, обаче едно дете, като има цялата информация, която интернет дава в момента, то може да стане всякакъв. И то много млад... има и много манипулативна и грешна информация. Има, да. Като... Обаче това, когато семейството те е научило да можеш да разсъждаваш и да отсяваш. Сложно е, братле, няма учебници за родители. Да. Правиш го както го усещаш и както го чувстваш. Да. Ето и учебниците за бизнес са малко фиктивни понякога. Защото ти дават една формула, ама тази формула може да е различна за теб. Еми, така е. Защото ако, примерно, аз ти дам една книга как се прави рап на тебе и на друг човек, това ще е различна книга за двама души. Те ще научат различни неща. Ами, що и в двете книги, може би трябва да се започва с това, какво означава рап. Да. Обаче, какво означава за теб и за някой друг е съвсем различно, защото ти усещаш рапа като... Имах преди абревиатура. А! Ако ти дам възможност да ми зададеш въпрос на мен сега, какво би ме питал? Не се познаваме, днеска за първи път сядаме да си говорим. Разговорът е супер раздвижен, супер различен от всичко, което съм правил до сега. Мога да кажа, че това ми е най-предизвикателният разговор, който съм имал. Е, стига, чак пък толкова. Ами аз не съм журналист. Аз го правя за... Е, в крайна сметка си или не си журналист, ако имаш зад гърба си стотина или дори повече интервюта, това малко или много си е доста опит, което вече трябва да те... И аз не съм бил журналист никога, но когато водих в Radio Enjoy, даже има журналистическа карта. Да. Какво би ме питал? Ми не знам. Наистина няма да бъде някакъв сериозен въпрос. Да. Ти би ли пробвал да рапираш? Да, бих се предизвикал. Интересно би ми било. И какво толкова има да му мислиш, ако наистина искаш, че чак аз трябва да те попитам, би ли? Да. Да, знаеш, имаме една така случка. Когато правих тези батали, те всъщност тръгнаха от това, че с едни мои приятели си направихме клуб и аз исках събота вечерта да направя някакво по-различно партия от стандартните лайфове, които така ли иначе се случват навсякъде и да кана същите изпълнители, мои колеги, които ги канат така ли иначе навсякъде. И направихме... Ходих на едно студентско парти, там... Нали, да не ти казвам, че аз съм го измислил, но ходих и ми дойде идеята, че може да правим и ние батали. И понеже имаше мераклия, пък не бяха хващали никога микрофон. И когато излезе на батал, от вълнение така му трепери ръката, че тя му се разминава с устата и ти чуваш само някакви откъсвачни думи, когато преминава микрофона. И реших, че ще загуба 3 часа от времето си всеки понеделник между 8 и 11 и ще направя рап занимания, в която тези момчета и момичета ще ги науча как да държат микрофона и най-малкото, когато излезат на батъл, няма да мислят за това как да държат микрофона, а ще мислят за това какви рими да наредят на опонента от среща. И в един момент на батъл много добре се личеше кой ходи на рап занимания и кой, защото първото условие е да те разбират хората, е ти да се разбираш.
Значи ако аз тия рими, които говоря по микрофона и ги слушам на колоната, не ги разбирам, няма как да очаквам ти да ме разбереш. Просто това е първото условие. И така си работехме и си правихме си игрички. Подавахме си микрофона първо в кръгче, после реших, че това е прекалено не е целенасочено и си направихме игричка тип тенис маса. Знаеш, когато има една тенис маса, има много хора. Двама застават на батъл, след тях има опашка. Опашката гласува кой е по-добър на батъла, следващия идва с победител, последния отива отзад на опашката и така няма значение колко хора ще съберат. Цъкаме си и батъл е кратичък. Батъл е две двойки рими. Примерно тъка, дам ти микрофона и ти изплюваш две и опашката гласува. Всичко се случва много бързо, просто като влезе всички в ритъм. И идваха разни предавания да снимат там музикални телевизии, беше им интересно. И идва една репортерка с оператора и взима интервюто и аз му казвам на оператора: Бъртле, искаш ли да пробваш да рапираш? И той към ми: аз никога не съм рапирал. И викам: аре бе, какво толкова, престраши се, виж тук всички фашни микрофон, отпусни си. Той викам: за какво да рапирам, човек? Аз вярвам в Господ, хова на църква. Аз викам: ми за това рапира, бе. И той взе микрофон и почина: трябва да сме добри, просто щупи бариерата, защото това е проблем. Проблема е като да излезеш първи на дансинга, разбираш, и едно време. В смисъл, трябва или като да проговориш език в чужда държава, като нямаш опита, нямаш и то е една бариера. Ти мога да знаеш много думи на теория, да го знаеш, обаче като нямаш практика, ти има една бариера, дето трябва да изчупиш. Има хора, които въобще не знаят, обаче бръщолеват и се оправят. Аз съм такъв, не знам много думи, обаче се оправям, защото отдавна съм изчупил тази бариера. И така и с рапирането, просто трябва да изчупиш бариерата. Какво рапирането? Рапирането даже може да няма и рима, толкова върви в ритъм, цък. Даже мога да ти кажа една тайна за правене на рап песни. Някой път аз съм го правил, но като цяло не ми е практика, но някои колеги го правят. Не е нужно да се напавкваш. Просто си пускаш музиката и влизаш в студиото и почваш така ти тон фон, чикен ти чон, тъпът ти тан, тан, тан и ди дон. И си правиш, да ти не, правиш си някакви фигури, такива измислени, и след това почваш да ги слушаш. И някой, ако ти хареса как е завъртяна, винаги мога да облечеш в текст. Видиш, просто си правиш някакви флоучета, да, някакви такива, защото в крайна сметка ти с гласа си като, тук цитирам диджей Станчо, на времето той така ни говореше, с гласа си ти си като музикален инструмент. Тоест, можеш сега, като ти го кажа това, да си пуснеш много бейерап и ще чуеш едно монотонно рапиране. Ще чуеш едно тъна-на-на-на-на. Амара хуна! Амара хуна! Амара! Ще чуеш едно и също. Представяш си един саксофонист как свири едно и също. Който и да е музикален инструмент. Не, той просто солира и ти така, като MC с микрофон и твоя флоу трябва да солира, всяка четворка трябва да ти е различен ритъм, а трябва да ги подхлъзиш, дори хората ги провокираш, те да очакват да кажеш та. И ти да ги изчакаш и да кажеш след това пак. Разбираш ли? Това е... Пак тук идва провокацията. Да бъдеш непредвидим в римата, къде ще ти удари и флава, защото след тъна-на-на-на-на, аз викам: брат, слушал съм тази песен и третия и четвъртия куплет съм ви го слушал, няма нужда да ги пеете. Яко. Тотално различна гледна точка имам за рапа днес, след като си поговорихте. Но когато го кажа това в очите на мои колеги, и те ми се сърдат за истината. На някои деца много бързи искат да са най-бързите на света в бегия рапа. Аз също мога да им кажа, че няма проблем за техните компютри да са най-бързите с най-бързите процесори. На обикновения слушател процесора не е толкова бърз. Ако искаш той да те разбере, трябва да свалиш темпото. Това не е обидно. Това не е обидно, за да те разберат. Аз съм сигурен, че той даже от не се разбира какво казва, но иначе беше уникално. Да, даже след едно турне миналото лято, не това лято, миналото лято се роди една смешка, как
Абе, бретле, извинявай, може ли след... Защото не го разбрахме да си го удариш и по двете бузи да бъде поне по-ефектно. Добре, че те ще пими. Ми, напоследък не съм чел, няма време. Както каза Сузанита, то в днешно време не се четат книги. Не, знаеш, и супер много хора четат книги в подкаста, да споделяме много. Нямам време. Наистина нямам време. Аз съм постоянно в движение, ако не съм някъде по участие, сега това нямам време, прозвуча като оправдание. Последната книга, между другото, която бях почнал да чета, беше досието на Доган, но до половината го дочетах. Ти интересувате политически теми? Ами не, интересуваше ме как така с, примерно, каква е тази психология с страх да ги държиш тия хора. Защото, примерно, ми се е случило, пътувам от Шумен към Бургас, там има един пряк път, дето да. Излиза към Майтос, има една Камча мина, там има едно село. През време, да. И взимам там един стопаджия преди няколко години, аз обичам, като съм сам, това беше възрастен циганин, някакъв, даже български, не знам, и като тук хамсия, турско село, аз отначало да включа какво е това Камча. И ми беше интересно, понеже четях тогава книгата, и да се разказва там как той си е векере, предава своите, той затова е назначен да в казармата, примерно някакъв там автора пише, споделил как ще тяло да излезе от казармата, да ходи да бачка сервитьор на Слънчев бряг, за да събира пари да бяга за Турция и бъде силни, че този човек следващите 5 години не си намери работа нито на Слънчев бряг, ни никъде като сервитьор в системата, няма да му даде шанс да изкара пари за да бяга. И на този човек той има деца след това. Най-вероятно е разбрал какво ми се случило на своите деца. Е казал поради... Да, причината каква. Да, и как тогава тия деца и техните деца продължават да гласуват, смисъл. Аз се опитах да му обясня това въпрос на този човек. Викам ти, нали... Но те явно са наистина доста малко образовани. И... Да, от една страна. Е много лесно да ги водиш за носа. Това е основният принцип на манипулацията, че... Когато човек има възможност най-малко. Тогава не се очудва и какво се случва с образователната система, защото пак се върна на комунизма, но тогава била трета в света. А била трета в света, но обстоятелствата са били различни. Сега в момента няма нужда учениците да помнят нито някакви необективни факти. Да са умни, защото няма да могат да бъдат лесно водени. Е, да, точно. Това исках да кажа. Изхождаме, да. Таблетите и телефоните, да. Ами, и аз си представи това новото поколение, както не е отваряло книга и няма една книга в къщи. Му спрат изведнъж и Google, и интернет, и телефона угасне. Ти оставаш сляп. Нищо не знаеш, нищо не мога да провериш. Затова книгите черно на бяло ще стават все по-скъпи и там на тия на Славейков, дето се правят за жълти стотинки, трябва да се купуват, защото наистина книгата ще изчезне. Коя ти е любимата книга? Както ще изчезнат и класическите музиканти. Това е също моя теория, че с навлизането на компютрите и всякакви програми, просто много хора вече си правят музика без да са музикално образовани. Аз също съм пример за това. Не съм професионално образован, колкото съм се учил, това е самоук съм относно правенето на музика. Но в един момент тези хора, които са виртуози и които цял живот случили, затова ще станат малко и ще станат скъпо платени, защото, ясно. Защото няма да ги има. А коя ти е любимата книга? Може да отличиш нещо? Не, сега в момента е така, например, виста не мога да се сета нещо, което... Защото обичам да споделям някакви материали. Добре, ако хората искат да се научат да рапират и може да им препоръчаш някакъв материал или нещо, което да четат или да слушат повече рап, или... Не. Важното е да има желание. Да има желание. Там нататък никой не може да го спре. Тази кратка сентенция е достатъчно. Да, важно е да има желание. Е, това е твой начин. Да има желание. Знаеш ли, всеки, който ми идва на гости в подкаста и говори тотално различни неща, които си се отнасят за него си... Не, това е истината. Значи, как да те накарам да отидеш и да вземеш една кофа там, ако ти не искаш да го направиш. И обратното, ако ти искаш сега да я вземеш, аз моля да те спрям, моля ли да те заграждам тук и да те следя. В един момент ще ме издебнеш и ще я вземеш, защото искаш да го направиш. Значи психологията върви до там, да можеш да стимулираш някой да поиска нещо. Искам да стимулирам хората да поискат това, да се развиват и да сбъдват мечтите си. Това е идеята на подкаста. С сила и с страх
Не става. Се... Само Северна Корея го може. Днеска се опитаха да ми продадат нещо със страх, ама като знаеш вече за тази възможност и... И си по... Еми, не знам за какво говориш. Ми отивам в един магазин да си купя нещо и те ми казват, нали, добре, ти какво си избрал? И аз ми казвам, купил съм цели, какво си на ваш конкурент? И те, това е малко опасно, това не бих ти го препоръчал. И... Еми, понякога... да, не е коректно, но в крайна сметка, ти като знаеш, че става въпрос за конкурентна стока, ясно е, че може да има малко пропаганда в цялата история. Добре, аз обичам интервютата ми да завършат с един много интересен въпрос и то е, ако можеш да погледнеш напред към бъдещето с машина на времето и какво би искал да видиш себе си? В смисъл, как би искал да изглеждаш след 5-10 години? Нещо такова? Е, тук в планината много спокоен и това ми е достатъчно. Вътрешен мир. А успеха? Аз съм дошъл тук. Кой е успех? Еми, това да си добър рапър, да си бизнесмен, това, да си... Това, ако го има успеха, е също като желанието. Кой може да ти го вземе? В смисъл, трябва да го брана по някакъв начин и нещо. Не, но това... Историята си е история. Тя не може да се промени. Може да се опитат някои да изкриват, ама историята си е история. Все още има много хора живи свидетели, така че не може толкова лесно да се манипулира история. Супер. Ами, много ти благодаря за отделеното време, а за това, че ме поканих тук да сме сред природата, да си говорим. Аз може да се чуват тука... разни звуци, странни. Кучетата изтичаха тук. Ми, много е зареждащо и аз заради това вече съм избягал от големия град, защото там сред бетона живях няколко години лятото на каравана и седях едно лято и си павкам и се смея, и си павкам и се смея. Викам, добре, не мога ли както живея 6 месеца на морето, да си намеря някъде и живея 6 месеца в планината и да мисля вече малко и за здравето, с тия нерви, малко да си почивам. Природа вдъхновява ли те? Ми успокояваме. А когато си спокоен, тогава мисълта тече най-добре. Под напрежение малко хора могат да работят. А има ли човек, който те вдъхновява като пример? Ами, може би в началото съм се вдъхновявал, но сега като цяло българските политици и въобще лидерите на това общество и това няма как да ме вдъхновяват като примери. Даже в сутрешния блок избезиках Валери Симеонов, че състава в Свобода на словото, могат да го поздравят с Натоника СВ, едно парче, ремикс. Той понеже от Бургас и сигурно е приятел с тях, даже много ги харесва, но трябва да му изпеят и тази вечер не е като другите. Кой може с поглед да го намери, на слънчака си предлага услугите. Наперения Валери. Предполагам, знаеш оригинала, защото ако знаеш оригинала, то е смешно, защото в оригинала се пее, постоянно си предлагат услугите на перени кавалери. Супер, благодаря ти много за времето, което ни отдели. Надявам се, че е било полезно и интересно на хората да изслушат това супер по-различно интервю, което... Аз се радвам, ако наистина сме постигнали някаква провокация. В крайна сметка един човек да сме провокирали, сме постигнали нещо. Супер. Еми, това беше от нас за тази седмица. Благодаря ви, че слушате Свърх човека с Георги Ненов и до скоро!